Здравейте, сме фенове! Аз съм Йоана. Аз съм Хана. Ние сме SmileFans. И днеска ще правим... влог. Да. Влог. Искаме да ви покажем първо какво хвана. Хана, идваш ли? Да. Не знам дали се вижда, но има морски кончета. Това тук не е змиорка, а игличка. Има кучешка риба, нали, или попче там, както го наричаме. Хана, такова е го. Да, това е попче. Има и калканче, само не знам дали ще ви се покажа. Ето тук. Ето тук. По стената е. И сега бяга, защото е стресирано. Да. Тези риби наистина ги хванахме. И аз хванах тази. Да, Хана ще умре. Това са иглички, не са змии. Спокойно, ако видите такива неща. Не са змички. Да. И са просто. Иглички. Искам да ви кажем, че го хванахме с кепче и ако сте от Каварна, задължително елате на централния плаж, където са лодките. Там нали има някакви въжета? Там може да хванете много морски кончета, но... Сега ще ви покажем. Чак... имаше малко технически проблеми, не можем да обърнем камерата. Ами да, защото ние снимаме с камера между другото. И гледайте! Да? Ние сме на сладко море. А между другото, отидете на конната база, на централния плаж, където са лодките, там трябва да има въжета, където ще хванете задължително. Ето. Това е цялото море. Еми, дано това видео да ви хареса, дано рибите да са ви харесали. Еми да. Оставете един лайк, абонирайте се на нашия канал, като не забравяйте да натиснете камбанката, за да не пропускате всички наши известия, да знаете за другите клипове, където Хана постоянно се показва лицето си. Които още няма да са толкова добре направили, защото ние снимаме с телефон и ние трудно, нямаме камера. Аз, смисъл... Брат ми има GoPro. Майка, как ще му? Не, GoPro. Твоя ли е камерата? Да, камера. Твоя ли е не, камера? Не, на брат ми. Той ми позволява. Майка ми, тя се е развалила нашата камера, за това не ми дава. Не, че не ми дава разваление камерата. Но както и да е, извинете за някои лоши неща, но на това видео да ви е харесало. До скоро, SmileFans!